Продължаваме решаването на задачи от основни построения с задача 21. Да се построи отсечка Хикс равна на сбора на две отсечки А плюс Б. Изчертаваме две произволни отсечки АБ и СД, произволна права, в точка Е ще нанесем сбора на АБ плюс СД. Взимаме дължината на АБ EH е равно на АБ. Взимаме дължината на CD и построяваме окръжно с център H и радиус CD. Отсечка EG е равно на AB плюс CD.